Двама таксиметрови водачи от Добрич са нападнали свой колега на пиацата до стоматологията. Инцидентът станал рано тази сутрин. Ивелин Минчев разказа за тормоза и заплахите, на които е бил подложен от своите колеги. Към 2:40 сутринта отивам на стоянката на стоматологията. Имаше една кола, спряла на второ-трето място. Застанах след него и чаках 5-10 минути, присветнах му, не реагира. Нали, втори път му присветнах, нали, още 5-10 минути, пак не реагира и викам, той е заспал, защото много често заспива на пиацата. И аз минах, де трябва да застане първата кола, застанах си там, след малко той се събуди явно, ли, какво стана, дори и дръвни с мене, започнаха заплахи, ти ще изчисти от тази пиаца, ти няма да заставаш тук, няма да се нарежаш тук на тази пиаца, който каже, аз такова става. Минчев взел няколко поръчки от централата, към която работи, и след изпълнението им отново се върнал на пиацата до стоматологията. Там нямало кола и той взел първото място. Той е към 4 часа. По едно време 2-3 минути да бяха минали дори. Той след още 2-3 минути дори и другия приятел му. И дораха в колата, взеха да се караме. Аз затворях вратата, казах, че не искам да разговарям с тях. Не е мястото, не е времето. Обаче Галин не опъна вратата. Фанала за дрехите, съборима на земята, накъсаме грейката. Бяха заплахи, аз имам 100 000 лева превод, ще платя да те изчистят, на тази пиаца няма да станеш. Ивелин Минчев е успял да подаде сигнал в полицията. Те 4:30 дойдоха полицията, аз се обадях, откопчах се, бях на една страна, обадях се на 112, дойдоха полицията. Сега ходях си, пуснах и писмена жалба. Поне, как да изляза до вечера да работим, кажете. Таксиметровите водачи днес не бяха открити на пиацата. Шефът на полицията пък в Добрич съобщи, че се извършва проверка по случая и след приключването й ще бъде дадена конкретна информация. Отпечатваме и най-нежните нюанси. Зона Артпринт.